Понеже все пак това е началото на новата година, все още началото, когато все още размишляваме на това как да наместим вътрешните си душевни пространства, както ги бяхме нарекли в нашия анонс, нашите психологически чакри. Съм поканила нашият добър познайник и почти едва ли не партньор в този тип теми, психоаналитика доктор Огнян Димов. Здравейте, доктор Димов. Здравейте, Люба. Кое беше първото нещо, което направихте с започването на новата година? То може ли да бъде определящо за нагласите ви към реалността, в която ни се налага да живеем? И може ли да бъде нещо като модел, който да следваме? Или е нещо строго индивидуално? То е нещо строго индивидуално. Аз съм малко предпазлив да занимавам хората със себе си, но мога да споделя първото нещо. Аз нарочно ви задавам този въпрос. Явно подозирайки моят отговор. Първото нещо, което направих е да изляза и да отида на Витоша и да си подредя мислите и главата, и някакси това много добре се случва в една обстановка, където има нещо, което ме надскача. Това е усещането за красота и усещането за някаква космическа хармония. И за недокоснатост все още на... Да, за чистота. Това беше първия, втория ден на новата година. Да, съвсем в началото. Добрахте се до Витоша, вие сте герой. Ами да, който... Това е битка, ние водим битка за Витоша. Как да попаднем там? Да, и той времето беше лошо и въобще не може без битка. Но успокоението идва след битката. Не може успокоението, не ражда успокоение. Успокоението идва след битката. Този тип докосвания до природната чистота, част ли е от вашето приемане на действителността, приемане, за което ние използвахме една максима на Лив Улман, на страхотната любима наша актриса Лив Улман, която казва, че животът може да бъде красив, дори когато действителността е грозна. Може ли да бъде така? Да, категорично. Зрелият човек, той се грижи първо за своя вътрешен свят, защото бил съм на място, което се води, че е мечта за милиони хора, много подредено, уредено, особено през онези години, преди 20-ти години, но там видях за Париж, там видях толкова много страдания и толкова много човешка болка, каквато може би трудно би могъл човек на куп да види. Ама вие сте практикували там все пак като... И практикувал, и учил, и живял, и така. Така че това беше един от ключовите моменти, в които си дадох сметка, че това, което човек носи вътре в себе си, е това, което всъщност е неговата реалност. А външният свят е просто едно отражение на това, което човек е сам по себе си, самият той. Това, което мен лично ме вълнува в този тип прояви на нашата действителност, на нашата българска действителност, въпреки че тя не е откъсната от общите глобални идиотщини, които не се случат. Това, което ме вълнува, е как човек да остане себе си, без да скъсва с действителността. Защото чувам хора, и не им вярвам въобще, които казват: не гледам новини, не се занимавам с политика, не слушам какво се случва, не слушам чалга, не слушам музика, не гледам филми. Какво правиш? Как позиционираш себе си в един външен свят, който носи лоши белези? Белези на разпад, на кич, на долнопроби, още повече, ако гледаме това, което се случи на българските медии по Нова година. Да, така е. Това ме накара да се замисля в момента, бидейки на френска вълна, за добрите социални външни условия, които едва ли не човечеството дълго време очакваше да структурират неговата душевност. Това е Жан-Жак Русо, неговите сантименталистки идеи. Но конкретно на вашия въпрос, точно тук е момента, когато човек изгради тази вътрешна своя структура, хайде да не говорим високопарно, някакси да даде пример, да превърне поне част от ежедневието си в някакво усещане за защо не и за мисия, за някаква ценност, за някаква добродетел.
а някакси ние на едно подсъзнателно ниво много бързо се разпознаваме и много добре виждаме кой как живее собствения си живот и как се чувства в себе си. Тоест, това вече може да бъде едно усещане за пример, който да ангажира. Добре, ма каква да бъде тази добродетел? Какво да е? Кое да наречем добродетел? В този много усложнен начин на комуникация вътре в нашето общество, защото това е вече банално. Ние сме разделени, политиците направиха всичко възможно България да се чувства разполовена, ние не си общуваме, ако си общуваме се караме, не разбираме патриотизма или го разбираме по един крайно груб, бабаитско, татуиран начин. Каква да е тази добродетел, която да ни прави вътрешно един? Ами, още древните гърци в лицето на Аристотел ги определят. Това е усещането за един вътрешен смисъл, това е усещането за сила, това е усещането за самодисциплина и това е усещането за справедливост, който ти, изпълвайки в личен план, наистина ти показваш и не знаеш в кой момент какво можеш да докоснеш в другия. Ето това са неща, които мен от край време ме вълнуват. Те са и професионално ангажирани, и професионално присъстват в моя живот, но и лично. Как аз чрез погледа ми към света мога да съм наистина една друга гледна точка, една друга перспектива, която не знае в кой момент и как може да докосне другия и какво може да изкара от него. Със сигурност неща, които са подобни на това, което нося аз в мен. Вижте какви интересни социологически проучвания излезоха в края на годината. Точният процент сега няма да го кажа, но много голям процент от българите, от нашите сънародници, казаха, че миналата 24-та година са се чувствали в личен план много добре. Удовлетворени, спокойни, доволни. Но същите тези хора, че и по-голям процент, казват, да, но по отношение на работата на държавата не. Държавата не ни удовлетворява. Кажете ми, как е възможно? Това е шизофрения, според мен. Ти да се чувстваш добре в себе си, но да не приемаш това, което се случва в държавата. Нали ние сме свързани? Да, свързани сме и въпреки всичко, ако това е така, аз не следя тези проучвания. Доколкото са истина. Да, разбира се. Ами ако това е така, това е един добър знак. Значи ние носим в себе си един потенциал, чрез който можем да задействаме една промяна, дай Боже, който да проектираме в един социален аспект. А не е ли отчуждение, което е фатално? Аз си гледам моя си живот, пътувам си до Гърция, гледам си своя лукс, доколкото това е лукс, удобствата си и не ме интересува държавата. Това не е ли отчуждение, което ни отделя един от друг, не само от държавата? То отчуждението има своите причини и те са повече от ясни и то не е от вчера и от днес. Въпросът е в следно. За мен това е един добър знак, който, дай Боже, в един момент да започне да влияе на едни социални процеси, в които всички ние сме потопени. Да, не можем да живеем абсолютно все едно, че нищо не се случва извън нас. Но кой знае, това е дори добър знак. Дано да е така, дано да се чувстваме добре в себе си. В един момент ще започнем да показваме претенции за всичко, което не ни позволява или ни кара да се чувстваме все по-малко добре със себе си. Добре, вие имате ли, аз не знам, пациенти ли ги наричам? Пациенти, да. Ги наричам. Пациенти, които се занимават с политика. Да. Имате. Да. Какви са проблемите на хората, които се занимават с политика и които идват при вас? Питам ви, защото вие имате умението да разказвате истории, без да засягате лично или да цитирате. Никога не би имена. го направил, да. Ами те проблемите са не по-различни, Люба, от това, което вие, аз и всеки един човек всъщност носи в себе си като повод и като действително като някакъв контекст, който предизвиква в него страдание и размишление. Заниманието с политика отразява ли се на вашите пациенти?
негативно по отношение на прословутата тревожност. По книгата ви беше създаден цял сериал. Не знам какъв успех имаше този сериал, но имаше интересни случаи вътре. Вашата практика. Ами да, до толкова, доколкото точно тези морални казуси наистина са по-засилени усещането за вина, усещането за срам, било в тях, било в децата им. Това е много интересно. Това е много интересно. Усещането за действително... Вина и срам. Вина и срам. Нещо, което те не демонстрират никога в публичните си прояви. Нещата не са толкова прости, колкото изглеждат на пръв поглед. Имал съм щастието наистина да се запозная с хора, които в едно публично пространство присъстват като с не много добри имена и епитети. Аз съм ги видял в една друга гледна точка и са ми станали симпатични с големите вътрешни борби, които водят със самите себе си, и големите емоционални конфликти, с които живеят, и точно голямото усещане дори действително за срам, за вина, дори понякога и за една лична безизходица. Много интересно това. За първи път го чувам от устата на психоаналитик, на психотерапевт, че ако един политик, защото политиката у нас е все по-лошо окачествявана и етикирана, нали, като неприятно, лошо, непочтено занимание, което изисква тъкмо това. За да бъдеш вътре в политиката и успешен, трябва да си шмекер, да си мошеник и да си лъжло и да си крадлю. Нали така? Значи вие казвате, че въпреки всичко срамът и съвестта са водещи, когато търсят да наместят себе си чрез разговори с вас. Да, точно така. И това там нямаме власт върху всички тези... Това е подсъзнание, то не ни принадлежи. То е всичко това, което ние не сме разрешили по време на ежедневието си, натрупвайки се през годините, през различните периоди. То там присъства, то там се абсорбира, то там се акумулира и в един момент никой не знае кога. То ни залива под една или друга форма. Интересно дали един такъв политик Хикс, който вие казвате, че може би публично не носи най-добра репутация, но при вас идва за да изповяда своята тревожност, стреса и угризенията на съвестта си. Отказва ли се от заниманията с толкова дяволска дейност? Най-малко се дистанцира, най-малко заживява с много въпроси, а най-малко започва да дава и своите първи отговори, а отговорът е коренът на отговорността. Променя погледа си към света, бъдете убедена. Имам такива случаи много нагледни. А следите ли ги след това в тяхната публична промяна, трансформация? Аз нещо, имам някакво качество, което не зависи от мен, то е някакъв дар свише. Моите пациенти ми дават обратна връзка и след като сме приключили да се виждаме редовно и терапевтична работа или периодически се връщат. Въобще един много жив контакт, макар и жив, защото може да се чуем 2 пъти годишно, но тъй като ги познавам по начин, по който друг едва ли ги познава, да, виждам, че процесът е тръгнал. Точно процесът на тази вътрешна отговорност, на отговорът на неудобните въпроси в тях. Вие знам, че започвате серия от публични лекции. Започвам. Това е много интересно, защото много прословути имена от много години, десетки години насам, са се утвърждавали като авторитети тъкмо през такива публични лекции, през живия контакт с аудиторията си. Защо прибягвате към това? Вие сте 2 пъти доктор. Би трябвало в България и във Франция. Да ви виждаме преподавател в някой университет, примерно. Избирате друг вариант. Ами вижте, Люба, да, имаше време, в което преживях. Никой не ме допусна курс да взема в Софийски или в Нов български университет. Колеги се държат все едно, че ме няма и не съществувам. Дори си позволяват да ме обиждат пред светът е малък. София една шепа хора сме.
пред мои пациенти дори си позволяват да говорят и да оспорват моите професионални качества. Дори това, че съм френски възпитаник, но това аз зло не тая, това си е за тяхна сметка. Само отварям една скоба, за да припомня, че след ваше участие една професорка ни написа много остро писмо срещу вашите изявления тук, за психологическата общност, за гилдиите, за вашите съмнения. И тя беше много груба. Да, човек, който е от катедра научен комунизъм, който как така всички се преквалифицираха и станаха или психолози, или културолози, или философи в най-добрия случай, която поканих да се видим. Тя дори не отговори, но това не ме интересува. След като нямам тази връзка, това, което най-много ме натъжава е, че не мога на бъдещи колеги, бъдещи професионалисти да предам това, което нося немалко в себе си. Нося подход, нося опит, нося теория, нося академичност, нося и жива мъдрост, защото това са години и десетилетия работа с хора и с най-интимните страни в тяхната душевност. И поради тази причина в един момент превърнах проблема в предимство и си казах, започвам публични лекции. Първата ще бъде на 25 януари, тук в Парк Хотел Москва. В Парк Хотел Москва. Който се интересува, може чрез Фейсбук, ще бъде с платен вход. Това съм го видял в Франция. Доказани специалисти. Ами не, аз наемам тази зала. И този тип, все пак това ще бъдат 4 часа, в което аз ще говоря за депресията, всичко до което аз съм стигнал и до което аз съм се докоснал, след което ще дам възможност на всеки един човек да изкаже своите въпроси, макар и не персонално, ако се притеснява. Тоест, това са форми, които, защото дават резултат, защото човек се и притеснява да дойде на терапия. Понякога може би и времето липсва. В една такава общност от хора, събрани с една обща цел, малко да се концентрираме и да поговорим откровенно върху темата за депресията, като първа тема на тези публични лекции, наистина излиза нещо много неочаквано. Човек е много спонтанен, такъв неподготвен и съответно нещо много различно като перспектива се появява в такъв тип събирания и конференции. Но това не е тип групова терапия. Не, в никакъв случай. Друго. Това ще бъде един разговор. Това ще бъде действително едно споделяне на това, първо до което аз съм достигнал, и много интересно, понякога сред непрофесионалистите излизат наистина необременени от голямата литература и хуманитаристика, излизат едни размишления, които мен специално много ме вълнуват. Аз съм ви виждала в процес на общуване с доста голяма аудитория. Много ми е интересно, все пак не става ли много повърхностен този разговор? Какво ви дава уверението, че вие ще бъдете полезен на тези хора? Или това е вид обучаване за отваряне към съвместност? Аз просто се... Добре казано. А то, когато се отвори, темата за плитко и дълбоко не стои. В един момент, когато човек се отвори, има един особен такъв феномен пред аудитория, като че ли моето аз, ако срещу мен имам 100 човека, като че ли моето аз се умножава по 100 и някакви подсъзнателни процеси протичат, в които дори самият аз се изненадвам от себе си в отговорите и във въпросите, които и аз задавам. Това е взаимно откриване. Това взаимно откриване, което често пъти докосва толкова дълбоки, неподозирани дълбочини и реалности, чрез които и благодарение на които човек действително може и да продължи своята работа върху себе си. Да отговори на въпроси, които понякога дори в един терапевтичен процес излизат на един много по-късен етап, а могат и да не излязат. Интересно е предизвикателство. А защо депресията? Защо първата серия от срещи ще бъде на тема депресия? Това ли е болестта на нашето време? Това е болестта на нашето време. Искам професионално да задам тонът без излишно самочувствие, действително, който трябва да бъде издържан.
всеки втори говори за депресия, всеки един от нас рано или късно в някакъв период от живота си има съмнение или дори е преминал през депресивен епизод. Че аз 3 пъти на ден употребявам думата депресия по своя адрес. Не знам дали това е просто защото така се говори или защото наистина имам такива симптоми. Не знам. Тревожност, нежелание да се... Има дни, в които не ти се прави нищо. Загубваш смисъла на това, което правиш. Мисля, че яснотата по този въпрос и поставянето му на едни професионални и човешки в едни професионални и човешки рамки може да позволи да освободи човек действително да бъде по-спокойен със самия себе си, защото думите и езикът в крайна сметка хипнотизират и влияят върху самите нас, говорещите. Така че някаква яснота в тази посока върху този феномен, в който всички ние сме потопени, през който всички ние сме минали или минаваме или ще минем и който може би понякога и докосваме и се самозаблуждаваме, че сме изцяло в него. Ето всички тези неща ще се опитам в тази първа публична лекция да поставя професионално и човешки, както казах, на тяхното адекватно място. Това е много интересно. Доста смело. Това е доста смело решение, защото какво би ви показало, че вие успявате? Многото хора ли? Или отзивчивостта на хората ли? Ако дойдат малко хора, това провал ли ще бъде за вас? Не, няма значение. Има вече немалко записани хора. За мен точно този контакт, тази връзка между мен и хората дошли и публиката, да кажем, зрители, слушатели, точно това е нещо, което надявам се, ако се случи тази връзка, това е усещането все пак за някакъв успех. Не обичам тази дума, но все пак за нещо полезно. Нещо полезно, което и смислено е важно за съществуването ни в общност. Да. Все пак. Да. Много ви благодаря, доктор Димов, за този разговор и за дързостта да говорите за желанието си да компенсирате липсата на възможност да преподавате с това да призовете хора за публичен диспут на толкова чувствителни теми, които ни правят уязвими в психологически план. Това е много любопитен експеримент. Някой ден ще ви помоля да го обобщите. При това без да се самощадите, така да кажа. Най-малко аз ясен и откровен съм и така продължавам. Психоаналитикът доктор Огнян Димов с идеи как да наместим душевните си дефицити през идващата година. Идеи, не казвам, че са осъществими изцяло. Продължаваме нататък. Честно казано, с Люба Колезич остава да видите. Защо църквата се страхува от закона в светска България? Питаме преподаватели от Богословския факултет на Софийския университет, доцент Светослав Риболов. След като съдът призна, че старостилците имат право на своя църква, патриарх Даниил се втурна да навестява държавници, които да му се врекат в безусловно послушание. Но в какво да вярваме ние, гражданите? Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.